Интервю студентска среща номер 1. Добър вечер. Град Велико Търново. Представете се, вие сте репортер. Мохамед Али, Испания. Към телевизия. XXL. XXL телевизия, Мохамед Али, Испания. Може ли господина да му вземете мнението какво е станало вчера с тяхната, с техния комин? Ами комина са запали, просто от стаите почне едни такива пушеци и се башат за колко. А нямам тук еви мяни. Набрах номер 160 на пожарната, дем за Димитър Найденов 39 дем. Ето го. Кой беше пожарникаре? Пожарникар беше Мехмед Шукриев Карабаджаков, набор 77, таксиметров шофьор от град Велико Търново. Добре, той как разбра, че има пожар във вашата къща? Той да не е спал там? Ами той просто ми звънна по телефона и каза: брат, ела кафе да пим. Аз му казах: ми трябва да си гаса пожара, защото, нали знаеш, къщата е най-важното от всичко. Трябва да имаш покрив на главата най-вече. Така е. Обаче, Мемо дойде, той е по-точно Мохамед Али, господин Мохамед Али дойде и... Просто оправихме положението. Значи пожара се гася през комина с оцет, да ви кажа. Ако на някой му се случи с оцет, с кесел ендроял, не е. Той ли го измисли? Не. Кой го измисли това? Пожарникарите. Как го измислиха? Ами не знам, явно по някаква технология са, ама се кене. Çocuk buraya evinin kurtardı. Tey. Gittik aldık bir kuzu bir seri buradan. Kestik onu. Gittik Sarıvet'in önüne dağıttık kurban turistlere. Hani kurtuldu yine. O mu kesti onu? Yaşar abi. Sağ olsun, hoş olsun. Sağ ol. Bravo Яшко. Alkış. Sağ ol Яшко. Мексиканска вълна. Allah nikoga seni et kurusun hatadan beladan Яшко. Gittik Şümen'e hoca getirdik. Şümen'den hoca getirdik. Aras yok muydu orada? Hocamız. Aras okudu kurbana Aras okudu. Eyvallah. Aşk olsun hepsine. Sağ olsun. Sağ olsun, hoş olsun. Обърни се сега към мене. Сега, един съвет към гражданите на град Велико Търново и квартал Света Гола. Почувствайте се комините, за да не стане нужда да идват пожарникарите. Почувствайте се комините. Чухте ли всички? Браво! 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 Eyvallah. Eyvallah momчето.